Говорим за една история, която е много кратка, в 3-4 снимки. История, която аз съм купил за 50 стотинки от Битака. Първата снимка в тази история показва емигранти, които пристигат в Нью-Йорк на остров Елис. Много позната гледка. Написана е при пристигането на татко в Нью-Йорк. Татко отбелязва с една двойка. Какво е необичайното в цялата тази история? Виж колко трогателно всеки извади на новите си придобивки. Този държи часовника, специално за снимката. Всички са извадили ланците за часовниците. Висът, дори не се виждат часовници. Този си е поставил картичка, която ще прати до вкъщи по-късно. Тези се държат за ръце. Всичките са с жилетки облечени. Обаче обувките им издават много дълго ходене по мъките в тази нова държава. И търсене на щастието съответно. Ето още една подобна снимка в по-малък състав. Тук вече са малко по-официални. Така, защо ти разказвам всичко това? Всичко това не би имало смисъл, ето ги пак, ако в този целият албум нямаше ето тази снимка, на която виждаме един от тия хора, този в средата, с може би най-отрудените ръце от всичките. Виждаме как се появява на една друга снимка, на която вече е с униформа и на нея пише 1917 година. Този човек се е върнал при избухването на Първата световна война в България да се бие за родината. Ето го, вече с органите като възрастен, 1940 година. Съжаление, аз не разбрах името му, защото навсякъде отзад той е написал: ликът си скромен, мой остава за спомен, човек умира и в гроба отива, ликът му остава да не се забравя. И адресатите, до които е пратил, но не и неговото име. Това е лексиконоподобно клише, което, между другото, това е любопитна тема. Аз не знам кой ги измисля от тия кратки стихчета, но е много популярно в така различни вариации. И тези всичките снимки имат отзад точно само този надпис. Просто или ги е написвал наведнъж, или много му е харесвал, но той някак си много прав, защото моето усещане, когато за първи път успях да разлепя първата снимка и прочетах това нещо и си казах: гледай, аз съм първият човек, който вижда този надпис след толкова години. И също той е прав, макар и банално да звучи това нещо. Ликът му остава. Пикториализма в фотографията, т.е. разказвателното, стремежа една фотография да изглежда като картина, тогава се е налагало поради технически ограничения. Просто защото хората се е налагало да позират известен брой секунди пред камерата и много от тях на фотография наказва: вземете една удобна поза без да мърдате и покажете всичко най-хубаво от вас. Както виждаш, те го разбират, изваждайки часовници и така нататък. Така, символи на благополучие. И тези хора седят и чакат. В противен случай стават призраци. Нали? Си виждал да се размазват главите. И ето го този човек. Той, между другото, виж, той е запазил духа си някакси, виж изражението му. Той пак е усмихнат, пак е оптимистичен. Погледни останалите. Те са много мрачни хора по някаква причина. Това е, може би, това е българския войник, българския работник, българския мъж. Не мога да ти кажа от това време. Сега вече нещата са, може би, малко по-различни. Но не мога така да не си направя една аналогия с днешно време. Добре, виж, тия хора са отишли да търсят щастието там. Дали са го намерили, дали не. Някои от тях са преценили, че е по-важно да се върнат в България и да направят каквото могат за собствената си родина. И ми е интересно днес за какво се връщат емигрантите. Дали биха се върнали така, ако наистина се налага, или изобщо не биха се върнали.